Дигай ги е. С един сап направо. Аз съм го бил, не съм правил, ще взима ляпите, Да. Дума няма. Той Мартин, ако искаш да го там дето. Знаеш ли на знам, ще почвам? Ти може да знаеш, да ми кажеш къде? До трията не знам. В трията има зала. Те ли? Значи е там. Втората. Ясно, окей, мерси. Там ще го. Там май яко бе. Яко ли? Те са ми казали. Аз 10 дена трябваха при нея да ми покажа упражненията, защото трябва да правя по-специални упражнения. И там нататък съм мислих ми верни в фитнес и ще пускам. Ма аз само за крака смятам направо. Ай, малко и горе може да покажа. Ма това е топ за кръченца. Да. Да вървят кръченца. Виж, Мартин Боска зала, стана батка. Боже, кой не сме зала, сега го моля. Той ми каза, че почнем. Ма и аз не бих, като много се вдървял, ще тази зала. Без ме тъпня съм направо. После не може да се владееш топката въобще, човек. Той камери за камери. Взяли знам малко английски. Руски знам горе-долу. Английски знам много малко. И гръцки знам 5 думи. И нещо Константин Функова да ям. Някакви гърци. И ядат там, говорят ми врък. И аз как съм правил на телека. И почвах да ги заговарям на гръцки, но аз ги питах само как се еди там и там нататък. Те се кама питат сложни работи. И аз викам, окей. Сложни работи. Не съм прави да човек. Не знам какво така. Те забъркаха, че наистина ги на гръцкия, пък аз знаех думи. Ето го брата на Мартин. Много си мя... Ма много е, че ти си смяш на всяко. По характер малко не си място. Но и там спред, че много се бият малко. Те ли? Много. Добре ми се занимава, че маршрутка се сбиха. Аз ще да, чуят за къса от маршрутката. Единия шамар му наби, другия почва с филмаци и почва само. Направо маршрутката и право да взега се плати. Айде, Денис! Не, Денис! Денис, защо не излиза, бе? Ти бе топката на Денис. Ще върка пътя. Нищо, Денис, ставай! Денис беше неговата. Да. Еми, тя е преценил. Да, бе. Тогава говориш по телефона, не знам, че го гледам. Караха. Да, снимай малко да говоря. Денис не излиза, бе. Това беше негова. Ай, сега сме. Ще избутам мача. Школна зала Роско в Триоци. Къде е тази зала? Школа да Триота. Знаеш някъде. Има ли полуден? Това е много прям пама. Полуден няма? Не. Трябва ли снимката? Каква снимка? Да, сега не се дърпи. Какво? Не, моля, че са. Зими се отказвай вече. Сега, защо? Чут Мартин, се откажеш ли? Не, аз си ми дам това. Мартин ми пише. На мен ми пише, аз в моите Не, фантазии ми пише. ми е приел поканата. Ляс не го. Да, на мен ми е приел добре. Той ли ти иска първо? Но ви как се запознахте ли? Не знам, аз някакво работих, като се върнах един ден, ще ходям да ръта ми и ми тъпна Мартин. Дари точно. Да, бе. Само ги спомням, там ги спомням. И цъфна вика Мартин. Не, бе, смисъл съм. Видя му по коренте очи, едната да и малко ти го Знаеш какво ми бяха? Тогава носи някакъв шоколад. Не може да излиза. Пак с храната е впечатлил, те е впечелил. Той от отдавна се харесва, защото си не чуш. Не, бе, гади. Гади! Какво му прави? Какво прави? Винаги така прави, че... Дай като много интересно. Дай, подай, бе!
Айде, гади! Гради, стига бе, човек. Апаратурата! Така е. Бе, видя малко филма. Видях. Аз направя друг. Ще има нокаут. Чакай, че апаратурата. Пати рефлексите дундун. Бах това, че честно, аз съм в този света. Че, аз забравих. Ма успях да отбраня апаратурата. Зея, рибачка го е! Браво, Мартине! Ставай! Ставай, бе! Пешо. Изтървах си баса нощ, ще ми вкара. Да, много бърто кръса, майкъм ще. Кой не мога долу в банка? Разсоя от който там бърто. Нали са карали за тази бойка? Сега ще Не се ли питам. сещаш? Кой? Кой се е карал? С доктора. Аз не им дай го, аз почнах да буйствам, те ме вързаха и ми я биха. Не исках да викам на дописа, защото трябва да свиш краката. Я са такова, бе. И аз викам няма съм. Той ми вика, бе, човек, не да се. Ма си сме 200% ясен, аз знам каза, че причини. Сега да стане. И аз свих си краката и ми викам покейте. Че и две бяха, човек, не беше една инжекция, ми две. Едната беше в това. Два пъти. Да, бе, човек. Преди един път даже не можа до края да с лекарство и ми текна по гърба, усети как ме ги добичка. После се сковах, за да ми изтръпват краката, за да се изнервам, за да буйствам, да ми се повръща, да откачам. Браво. Подобре, кой легна там за опада? Къде падам, бе? Ето пък нещо като паднах, бе. Нещо като паднах. То свършва. Батерията. Какво правим сега? И така бях, Каза начало. падам така и се парза.